Диан сам. Да. За първи път. Може да сме се познавали преди, но... За първи път се виждаме. За първи път се виждаме. Да, добър вечер. Тей, добър вечер. Какво Саров, ще... какво да. Означава? Да. На времето Саров, Сара, ага. Е турска дума, означава глух. Ага. Има ли сте глух във вашето семейство? Не. Просто откъде идва името? Името и дядо ми не знаеш. Хм. А дядо ми е един от най-богатите хора на времето в селото. Хм. Е бил с земи на време. С какво се е занимавал? Земеделие и обче такова с... Овцевъдство. Овцевъдство, да. С животновъдство. Животновъдство основно и накрая с овце и кози. Да. Сега това е дядо Чисаров. Нали за него? За дядо ми Стоян, да. Да. Тя първо баба ми почина, а след две години дядо ми почина. Те са си попенци. Тук са си. Родом от всякъде. От къде? Тук са си. От тук са си. От тук си. Някой от тях живял ли е в Джеджа? Баба ми. Коя баба, как се казва? Баба Веса. Помниш ли като... Вода идва. Да. И дядо ми, на дядо ми брат му, и на дядо му баща му, да. Дядо Никола, са ходили с лодките тук в селото. Там до Цветанков, до вашата, да? До вашия двор. Толкова. С лодки са ходили. Няма дига. Боже, вярвам. Баща ми вика, аз излизам навънка, пускам въдицата си, фащам риба, да може да идем. Да, и тогава всички са живели горе в Джеджа. Те първо се дигат към Джеджа. Да. Значи Сребърна, селото Сребърна, да. Са 50% попенци. Така ли? Да. Те избягат от тук и отиват от Сребърна. Да, да, да. Този факт не го знае. Аз знам, че има много връзка между сребърци и попенци, но не знаех, че... Ами те тогава сбягат. 54-та година, някакво постановление от Висшия съвет там на Тодор Живков. Това не е бил Тодор Живков, но... И правят дига. Да. И половината село, тук, са войници. И са женят тук за жените. И остават тук в село. Беше голямо село. Три хиляди души. Да, да, беше. Аз го помня в моето детство. Почти беше станало 3000. Не знам дали можа да стане 3000. Сега няма и 300. Да. После какво беше то? Баща ми... Как се каже, той? Никола Саров е герой на социалистическия труд. Ага. А майка ми е два пъти герой и един път вице. О, защо сте станали герой? Каква е причината? Баща ми е... ЗМ е имало тук. Ага. В Гидерето там какво било. Ага. А майка в наркопа. Браво. Много добре. Ордените са вкъщи. Трябва да ги покажеш. Ще ги покажа. Има бронзов, сребърен и два златни. Какво помниш от традициите, като си бил дете? Аз ли? Да. Намери кого да питаш. Защо? Защото аз във всяка традиция... Аз съм бил ръководител на танцовия състав в Попина. Така ли? Да. Аз не знае. И само... Днеска имам покана пак. Да, да разкажи да тогава. Значи, но то няма кого, значи кого да ти можеш да танцуваш. Аз съм бил... Сега. Бил съм футболист за Дорстал. Да. Обаче танцовата ми си... Хоби. Хоби. Нещо, баща ми беше един от най-добрите танцори. В Куприщица имам от 86-та, от 81-ва до 90-и коя година. 6-7 пъти съм ходил в Куприщица. Браво. За първи път чувам. И медалите ще подаря. Да си ги... Ще ги снимам и запомням да се видят. И коя ти е любимата българска, тук добруджанска традиция? Какво най-обичаш от всички? Бразаята. Бразаята? Да. Защо, защо обичаш толкова много? И за мен е специално. Това е, като, как да ти кажа, това е Коледа, бе.
За нас е Коледа. Така е. Къс имаш... Защо ли? Сега ще обясни. Имахме една учителка, тя беше от Стефан Караджа. Да. Тя ни забраняваше да ги правим тези неща. Наистина? Да. Тя ни забраняваше да ги правим тези неща. Много странно. Защото комунизмът и комунизмът, а ние зад гърба и правихме всичко. Браво. Че в Сребърна е било забранено и те нямат почти никъде, нали, през тези години, в които аз имам снимки от нашите, от Попина, те нямат такива снимки, те нямат... Ветренци имат сребърци, няма. Верно? Сребърци не са правили, казват, че не са правили бразая много години. Било е забранено. Сребърна до преди 15 години бяха под опеката на Силистра. Като каже и отгоре. Ага, не знае. И какво знаеш за тази бразая? Откъде мислиш, че идва тази традиция? От Румъния. Защо мислиш, че това е румънска? Не, не, румънска е. А защо да ни бъде, перечем от по-старите племена, които са преди самите румънци? Не, ние сме... Ние сме притовци. Ние сме взимали от тях. Попенци, да. Гарванци, ветренци сме петльовци, те ги водят. Да. Това е много стар обичай. Петльовци, искаш да кажеш гребенци. Гребенци, дето, да. Дето носим този, да, този, да, гребен. Да. Ние сме си го имали до края на 19 век. А и ще изчезва, защото модата излиза някак. Не модата, просто Добруджа е дала два пъти. През годините се е давали два пъти на румънците. А и фактически кога сме били под румънско, тогава, да, изчезва. Аз винаги съм се чудила кога изчезва и защо изчезва. Той гребенци, ето казвам. Да, да, това е. Божар Димитров, Бог да го прости. Така е. Даже спомена Попина тогава, аз по-горд не съм бил никога. Разбира се, аз също съм много горда с Попина и моята най-голяма мечта, да ти кажа съвсем честно, е да направя нещо възможно, да се направят разкопки в Джежа. Много бих искала да се организират. Те са правили... 50, там между 50-та и 60-та година са правили разкопки у Калето. Знам, между чувала Попина съм. И Гарван. И баща ми, да, Бог да го прости, каза, ние намирахме злато. Знам за това злато, обаче аз съм ходила в музея в Силистра, много малко има изложено и ми казаха, че голяма част е в София някъде друга. Ай, как ще остане, ти вярваш ли? Вярваш ли софиянци да го дадат? Не мога, не знам къде се намира, обаче не всичко е изложено там, много малко има изложено. Преди 3-4 години... Специално попитах за Попина. Да, преди 3-4 години просто ми излезе една оферта, ела да ми купаеше тук. Няма да се представя какво има под Силистра. Вярвам. От най-малката кост до сребърни, как намеря, те не се радват на златните парички, колкото на някаква медна. Те са археолозите. Да, разбира се, на всичко се радват. На всичко се радват. Да. Била беше на времето тогава, купахме Калфланд. Отдолу излезе, че е гробище. Обикалях да гледам за златни земи, няма. И няма се представа, всеки ден идваха и маняри, ми даваха пари да им кажа къде... Какво има? Не, къде камиона, къде го пълнат, къде го разтоварват. Добре, дай да се върнем на гребенците. Какво друго знаеш за гребенците ти? Кога си чул за първи път за гребенците? Откъде си го знал това нещо? Защото, 81-а година. Защото бабите тук в село 80... не знаят. Много от бабите, които аз съм тук... Аз ще ти кажа, 81-а година отиваме Куприш. Да. Аз съм 11 годишен. Да. И с гадулка е със. А че свириш на гадулка? Ти с копанките. Да, да. Излезе Колю, той почина тук преди 2-3 години. Той човек е начетен. Каза гребенци. Маме, бе, който и гребенци. Почваме да се интересуваме сега. Да. Лапяч кралата, но се интересуваме. Отидохме в... Тие хората повече знаят за гребенци от нас. Така ли?
Те как чуха за Южна България? Добруджа, Гребенци? 81-а година. 81-а година. Те са начетени, бе. Аз няма... Той са... Той е... Турско... Няма, аз не представя какви хора са там. Баща, баба му. На твоя баща, баба му. Баба Маринка. Тя Попенка ли беше? Попенка. Кореняк Попенка. Какво как помниш за нея в своите спомени? С моите спомени? Помниш първо от кой род е тя? Тя е от... Не. Тя може да не е от Царович. Не, как има ли от Царович? Да. А дядо ми Никола... Mm-hmm. 41-а... Не, 43-та година е убит от румънците. И мой дядо е убит от румънците. Бил е, бил е такъв, тук е, шантав. И у ресторанта, както иде и пи, идва един румънец и го грева. А, така ли? Да, да. А баба ти? Баба ми Веса е от... Ей, пак! Спираш ли? Да, помниш ли я? Джеджа Махала. Как помня. Изглеждаш? Ходих по гаджета. Така ли? Да. Е, беше пълно. Аз помня чешмата на края. Моята леля Дока живееше в последната къща до чешмата. Леля ми Дока. Баба Дока? Баба Дока е сестра на моя дядо. Верно бе. Баба Дока. И ама обед... чешмата е жива. Чешмата е жива. Аз ходих със Светла Чалдаровата преди на 2 години. И по-насам има още една чешма, да. Дето живее. Малката и голямата чешма са горе, да. Още са живи. Баба Дока живееше в последната къща съвсем сама. Дядото беше починал, аз не го помня. Дядото не го помня, че не знам дали го помня. Аз не знам защо не те помня тебе. Тя е три. Седем сестри. Нито едно момче. Няма момче. Което да дойде, се момиче, се момиче, се момиче. И сега първата се жени. Лозито за нея. Втората се жени, също лози за нея. Третата се жени, също лози за нея. И после? Еми, няма път да даде друг човек. До седям. До седям. До седям. Поне има много момичета да помагат. От... Тази е бабата, която живее в Джежа също, която помниш, така ли? Да, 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 да. И как си я спомниш? Как се обличаше? Помниш ли как се обличаше? Тя беше много народна. Каква беше? Много народна. Да? Много силна жена. Да. Значи тя, дядо ми, тя са жена 38 година. Ага. Дядо ми 38 година влиза в румънската армия. Тогава се е била румънско. Да. Слушай сега. Да. Ти трябва да го запомниш, запиши го. Да. 38 година. Ага. И дядо ми 41 година се ражда леля ми. Леля ми, Маринка Сарова, леля муци. Маринка, да. Дядо ми отива в румънската армия. Връщат се, правят там баба Маринка, леля муци и пак се връща в румънската армия. 41 година дядо ми и още трима човека отиват, убиват си командира румънския, приплуват Дунав и идват в България. Айде. Идват хората в България и нашите българи ги фащат, айде в българска армия. От 38 година до 45 година дядо ми е бил у казармата. Само в казарма. Само в казарма. Дядо, баща ми се ражда 43-та година. Да. Дядо ми ми е разправил как се е бил на Сава Соболч, що е в Унгария и Сърбия, втората световна война. Той е бил артилерист. Стрелял с родия. Браво. Не е браво. Знаеш какво казваше? Значи, стреляме с родието и виждаме къде падат снарядите и са кефехме. И как идим там, няма да ти кажа какво виждам. Какво? Флеш. Той дядо ми го ви казвал, аз бях 15 годишен. Те мъже, че обикновено се казва честината за тези неща. За тези неща. Да. Аз измежду другото казармата пред мен убиха войник. Повечето български момчета са виждали или убит войник, или някой, който сам се убил, за съжаление.